Здравейте! Дългоочакваните модели на GazGaz за 2024 година са вече тук. Днес успяхме да ги тестваме в Città di Castello на едно прекрасно събитие, организирано от GazGaz. EC300 TBI модел беше представен снощи и днес имахме възможността да го пробваме. Той е изцяло нов, с нова рама, нов двигател, нови пластмаси, подобрени спирачки, подобрено окачване. Двигателя се усеща доста по-различен от предишния модел, с огромно количество въртящ момент в фазата между ниски и средни обороти, и това го прави доста приятен и доста плавен за каране. Много добре се представя на технични терени и бавни серпентини. Подобрени спирачки Bractec. Имаме изцяло обновени дискове на предната и задната спирачка. Фара е оборудван с LED крушка. Пластмасите са доста по-прибрани и магарето, така наречения subframe на английски, е изцяло алуминиев, което го прави много здрав при по-сериозни падания и обръщания на задна гума. Шарнирът е различен. Задният амортисьор също е сменен изцяло. Той е с малко по-къса пружина и е позициониран малко по-ниско спрямо рамката, така че това подобрява и снижава центъра на тежестта, което прави мотора доста по-маневрен и доста по-повратлив на бавни технични терени. Азпуха е изцяло нов и доста прибран. Много по-трудно ще бъде той да бъде ударен в скала или при евентуално падане да бъде сплескан. Стъпенките са изцяло нови, много по-широки и доста по-добре зацепват в бутуша. Също така успяхме да тестваме и днес новите модели от 4-тактовата линия на GazGaz. Двигателите на 250 и 350 кубиковите версии са изцяло обновени, оборудвани с нова рамка, аналогични пластмаси. ВП окачването е все още Open Cartridge, но доста подобрено и доста по-прецизно спрямо модела 2023 година. Четиритактовите мотори могат да бъдат оборудвани с бутон за смяна на режимите на работа, както с Traction Control и така наречения Quick Shifter, който много добре спомага за прекключване на скоростите без употребата на съединител. Също така имахме възможността да покараме и новите версии за 2024 година EC450 и EC500F. Това са най-мощните варианти в линията на GazGaz. Те се усещат изключително плавни за 450 и 500 кубикови двигатели. В същото време излизат от всякаква ситуация, без значение дали терена е бавен и техничен или отворен и бърз. Очакваме да получим новите мотори към края на август, така че заповядайте в нашия шоурум. През септември ще организираме и тест райд за всички заинтересовани, така че следете нашите дигитални медии, Instagram и Facebook. Ще организираме тестове на всички модели от ендуро линията, двутактови и четиритактови. Така че заповядайте в нашия шоурум, ако имате интерес, обадете ни се.